Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите ви. Станислав Минеков се интересува от това дали е възможно между Сайнц и Люклер да възникне съперничество подобно на това, което имаше между Сена и Прост. Тоест, отношенията им да се променят така драматично, че те да станат истински врагове. Честно казано, сега в навечерието на сезон 2022 година тази тема се обсъжда доста широко, защото Ферари изглежда са направили един радикален автомобил, който предстои да видим колко силен ще бъде на самата писта, но ако това наистина се случи, ако те се окажат в ролята на фаворити, Сайнц и Люклер наистина могат да бъдат в една позиция да се борят за титлата. Не мисля обаче, че ще стигна до това, което беше на времето съперничеството между Сена и Прост, по една много проста причина, защото в крайна сметка те са много различни хора. Те имат коренно различен поглед към живота. По един съвсем различен път са стигнали до Формула 1. Амбициозни са, но в никакъв случай не бих казал, че амбицията им е сходна с тази, която имаше при Сена, просто в не по-малка степен. И двамата до момента в кариерите си не са създавали отбор около себе си. Нещо, което правеше Прост, нещо, което искаше да прави и Сена, което направи Сена в Лотус. Не мисля, че изобщо можем да говорим за подобен тип отношения, които да възникнат между Люклер и Сайнц. Да, може би може да не са приятели, може би ще възникнат конфликти, може да има спорове, но едва ли в степента, която имаше при Сена и Прост. Така бих отговорил на този въпрос. Мисля си, че по-скоро това ще бъде голямата задача на Биното, ако, разбира се, те са в една подобна позиция, да успее да балансира много добре между тях. Тук няма тази разлика, която имаше между Фетел и Люклер. Разлика във възрастта, в бекграунда, във всички тези различни елементи. Изглеждат в една и съща позиция млади, амбициозни, силни, талантливи. Просто предстои да видим развитието на техните взаимоотношения, плюс всичко останало, което очакваме от Ферари. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.